Спри за момент и задръж дъха си. Сега осъзнаваш ли колко много приемаш дишането за даденост? Белите дробове работят постоянно, за да осигуряват на организма кислород и да извеждат въглеродния диоксид. И всичко това се случва без дори да мислиш за него. Затова не чакай проблем, за да започнеш да обръщаш внимание на здравето си. Движение, чист въздух, когато е възможно, не пуши, грижи се за физическата си форма и обръщай внимание на цялостното си хранене и възстановяване. Аз включвам и Aquasource като част от ежедневната си грижа за организма. Защото здравето не се изгражда за един ден. То се изгражда с малките решения, които взимаш всеки ден.